Генерал Радев успя да се наложи над Красимир Каракачанов на изборите в Русе. Подробности след малко в емисията. Добър вечер, вие сте с късните новини на ТВН. Аз съм Николай Ангелов. Жители на Тетово затънаха в дългове към ВИК. Полицията в Русе отбеляза професионалния си празник. Одобриха план за развитието на Сребърна. Генерал Румен Радев спечели вота на русенци с 22,23%. След него с 21,40% се нарежда Красимир Каракачанов. Трета с 20,48% остана Цецка Цачева. За да се обработят резултатите, бяха нужни часове. Последните протоколи от секционните комисии бяха приети днес по обяд. С часове чакаха членовете на секционните комисии, за да предадат протоколите си от вчерашния вод за президент и вицепрезидент и национален референдум. Проверка на екипа ни около 9.30 часа показа, че през контролите бяха преминали около 260 секции. Други 60 все още очакваха да предадат документите си с резултатите от вота на русенци. Хората бяха сравнително спокойни, но на тръгване от сградата на общината голяма част от тях изразиха възмущението си от дългото чакане през нощта. Сега е 9.20, приключили сме с нощи в 10 без 5, т.е. 21.55 и чакаме до сега. Ами от 1.30 сме тук и чакането беше наистина доста дълго и тежко, при положение, че от предния ден сме станали от 5 часа. Изборите бяха, бих казала, трудни заради гласуването и за референдум, където преброяването на бюлетините ставаше по-бавно. Абсолютно неуредено е всичко. Цялата зала е пълна, викат по две комисии и до този момент от снощи от 10.30 сме тук. Ние сме от Семеновска община. 1.30 сме тук, сега е 9.30. 8 часа. Не, че и нямало организация, но на какво се дължи това нещо? Една от основните причини за по-бавното обработване на протоколите се оказаха множеството грешки при попълването им от членовете на секционните комисии. За съжаление трябва да кажа, че основните проблеми в изборната нощ това бяха изцяло сгрешени протоколи, което наложи проверки съвместно с районна избирателна комисия, да се отварят наново чувалите и да се броят. Интересна е, аз лично съм изключително изненадана от тези много грешки, които са допуснали колегите от секционните избирателни комисии. Проверка на екипа ни показа, че повечето сгрешени протоколи са били тези за национално допитване. Това е странно, като се има предвид, че протоколът за избор на държавен глава е доста по-сложен и дълъг. След обработката на документацията от вота стана ясно още нещо, че членовете на секционните комисии в Русе са се справили далеч по-зле от тези в малките населени места. Така членовете на секции от Беленско и Ценовско не само бяха успели да приключат по-бързо, но и оставиха да очакат няколко русенски секции, които те първа трябваше да предават книжата си. Очакванията на всички са, че на балотажа в неделя вотът и обработването на резултатите ще стават значително по-бързо. Още за изборите и реакциите след първите резултати ще ви покажем след малко. Между двата тура на президентските избори русенската полиция отбеляза своя професионален празник. Макар и уморени сред охраната на вота, служителите на реда се събраха пред сградата на дирекцията. По традиция на 8 ноември българската полиция чества своя патронен празник – Деня на свети Архангел Михаил, символ на властта, реда и законността. И днес той беше отбелязан с официална церемония пред сградата на областната дирекция на МВР в Русе. Как русенската полиция посреща своя празник днес? Тя го посреща много утрудена, тъй като в последно време беше изключително натоварена с осигуряване на изборния процес в страната. Наред с това ние си изпълняваме и ежедневните задачи по противодействие на престъпността, осигуряване на обществения ред. Така че този празник така ще бъде глътка
въздух за изморената в последно време русенска полиция. Служителите на реда поднесоха венци и цветя пред монумента Признателност и слава, разположен пред дирекцията. След това на тържествено събрание служители на МВР Русе бяха наградени, а някои повишени в чин. В навечерието на професионалния празник на българската полиция в сградата на русенската дирекция беше подредена историческа експозиция, включваща документи, снимков материал, униформи и други експонати от далечното и близкото минало на полицейската институция и нейните служители в Русенско. От следващия понеделник тя ще бъде отворена и за посетители. Жители от русенското село Тетово са затънали в дългове към ВИК дружество. Сметки за над 500 лева имат повече от 200 семейства. Някои от тях са в чужбина, а други използват само една дворна чешма. Нямам чешма, нямам перална, нямам бойлер, нищо нямам. Единствената чешма е тази само отвън. Вънка, която видяхте как тече и тя. Светла Стоянова е на 60 години. Живее сама. Светла казва, че през по-голямата част от деня е на работа. Днес получава заповед от окръжния съд в Русе, че дължи на ВИК Кубрат сумата от 500 лева. И какво ще правите сега? На разсрочно плащане, по-малко, по-малко ще се помъча да я плащам. Кога да правя друго? Гладна ли ще стоя? Жадна ли ще стоя? Нямам откъде да плащам. Нямам. Повече от 200 къщи в Тетово са в ситуацията на Светла. До октомври миналата година селото е обслужвано от ВИК Кубрат, а сега района се обслужва от дружеството в Русе. Хората се оплакват, че са затънали в дългове към водоснабдителното дружество в Кубрат, защото уредите им не са били подменени на време и затова показанията им са некоректни. За два месеца толкова с пари било ли да се плаща или 700 лева? Имах да плащам 130-140 лева, сега в момента идва писмо 500 лева. Кметът на Тетово Невяна Атанасова казва, че при приемо-предаването на ВИК дружествата през октомври 2015 се е установило, че водомерите на повечето домакинства не са подменяни от 20-30 години, а някои от тях дори не работят. Хората твърдят, че водопроводчика, който е обслужвал района, им е начислявал кубици без да са ги изразходвали. Хората твърдят, че водопроводчика ги е отчитал без да поглежда водомерите. Не мога да ви кажа, аз потъйте. При нас няма, ще страдата към ВИК Кубрат. Казвали са ви, пишете технически неизправен. Ими да. Той беше по наше потрение сега, да кажем, на летния сезон, да кажем, може да се пише 15 кубика, например. Тоест, вие ги пишете на изуст? Ми да. От ВИК Кубрат отказват да поемат отговорност, а задълженията си остават за сметка на абонатите. С заповеди на министъра на околната среда и водите Евелина Василева са утвърдени актуализираният план за управление на поддържан резерват Сребърна и планът на защитена местност Пеликаните, който се явява негова бивша буферна зона. Това съобщиха от екоинспекцията в Русе. Заложените в тези планове дейности ще се изпълняват през следващите 10 години. Основна роля в плана играе борбата с инвазивните растителни и животински видове. Съгласно оценката на специалистите, на територията на резервата са регистрирани 6 чужди животински вида. Това са представители на клас риби – бяла мур, бял толстолоб, китайски поспаланко, слънчева риба и американски сом. Те са навлезли във водните площи на резервата от река Дунав при високи нива на водите. По отношение на растителните видове, на територията на резервата се наблюдават инвазивни видове като сива върба, явор недунго, пенсилвански ясен и аморфа. В миналото тези растения са използвани за брегоукрепване и борба с ерозията, но са се приспособили бързо към условията и създават предпоставка за ограничаване развитието и разпространението на местните видове. За намаляване на негативното им влияние, екоинспекцията в Руса е залисила тук 332 декара с видовете бяла върба, полски ясен, черна и бяла топола, бряст и летен дъб. Връщаме се към изборите. ГЕРБ отива на предсрочни парламентарни избори, ако загуби балотажа. Това обявява в нощта на вота Бойко Борисов. Още преди седмици премиерът заяви, че ще подаде оставка, ако издигнатата от партията Цецка Цачева загуби на първия тур. Вижте коментарите от нощта на вота. Политическите партии ГЕРБ се представи най-добре. Всички останали са в коалиции, в инициативни комитети, скрити за какво ли не. Ние играхме честно с наш кандидат. Нека да видим и крайните резултати какви са. От това, което поне до сега дават, е разликата около 1%. Така че докато дойдат всички... Какво ще правим сега? Момент, докато дойдат всичките резултати,
ще изчакаме да видим крайния резултат. Мисля, че госпожа Цачева и контр-адмирала направиха доста добра кампания. На първи тур гражданите имаха възможност да избират между няколко кандидати. Много е важно обаче да знаем какво правим на втория тур. Каква България искаме да видим? Дали България, изолирана от международната общност, с спрени еврофондове, отново с партизанщина, корупция, неща, които познаваме от управлението на БСП, тогава, когато се добере до властта, или една България, която е уважавана, чийто глас се чува в европейските институции. Доволен съм, защото виждам, че за пореден път българският избирател опроверга екзитпола в Руса, град Руса. Ние сме втора политическа сила. В повечето секции в град Плевен. Втора политическа сила. Така че община Враца, община Долни Дъбник, втора политическа сила. Тоест, те първа ще броим гласове. Продължаваме напреде. Това беше една малка битка. Голямата война ще бъде, когато се явим за избори, на които да вземем властта и наистина да превърнем България в тази просперираща държава, която всички искаме, и терминал 2 да бъде терминала, от който всички българи, които България, вместо да бъде майка България, мащиха за тези българи, които избягаха, да може да се върнат и да помогнат за просперитета на държавата и на българския народ. Не ми се вярва все още, но е възможно при определени нагласи, при събиране на определени политически сили, България следващата седмица да усъмне с президент червен генерал, който иска да ревизира участието на България в НАТО и Европейския съюз и който казва, че участието ни в тези съюзи е Нойски договор. Аз понеже искам България да остане в НАТО и в Европейския съюз, знам, че в този момент има една единствена разделителна линия от тук нататък. С всичките различия между реформаторския блок и ГЕРБ, с всичките различия в обществото, с всички възможни грешки, които цялата десница направи в хода на кампанията, наистина всички възможни грешки, но когато има фронт, хората се строяват от двете страни на този фронт. Днес българите казаха не на апатията и гласуваха за промяната. Предстои да видим окончателните резултати, но вече е ясно, че хората поемат демокрацията в свои ръце, защото тя им принадлежи. Искам да благодаря на всички наши сънародници в страната и далеч извън нейните предели, които излязаха и гласуваха и за президент, и за референдум. Днес кандидатът за президент на патриотите Красимир Каракачанов благодари на русенци за подкрепата. В неделя показахме, че сме сила. Демонстрирахме ярко едно ново начало, чиято първа крачка бе направена още на парламентарните избори през 2014 година, коментира Каракачанов. Добавите от лешници и орехи в Русенско тази година са много ниски, а качеството на ядката много лошо. Какви са причините? Отговорите потърсихме на кооперативния пазар в Крайдунавския град. От много по-ниски добиви от лешници и орехи се оплакват не само земеделските стопани в Русенско, но и хората, които отглеждат тези дървета с черупчест плод в дворовете си. На кооперативния пазар в Русен срещаме Стоянка Керимова. Тя продава орехите, които са родили дърветата в градината на сестра им. Жената разказва, че добивът е много по-нисък от миналата година. В сравнение с предните години добивът е много по-малък и качеството е много по-лошо. Явно нещо е минало, някаква мана и изглежда черна вътре, почерняла. На каква цена ги продавате тази година? Ами на 4 лева, на 5 лева. По-хубавите. Миналата година каква е била цената? Мисля, че беше 3 лева, 3,50, най-хубавите 4 лева. Всъщност цената се оказва, че е била по-ниска миналата година? Да, защото добивът беше по-хубав. Имаше много орехи и бяха хубави. Тази година орехите не са хубави, добивът е слаб и затова цената скача. Дойчин Добрев също се оплаква от по-ниския добив и по-лошото качество и при орехите, и при лешниците. Той е търговец на ядки, семена и варива на кооперативния пазар в Русе. Зарежда стоката си от Пловдивско. Отдава ниския добив на дъждовната пролет, която се отразила негативно на черупчестите плодове. Спрямо миналата година, тази година орехите са в много лошо качество.
понеже полета паднаха едни дъждове и вътре станаха черни. Просто не оздряха как трябва да бъде и станаха едни много черни и некачествено. И от, да кажем, от 10 кг мореки изваждаш чисти, бели, хубави, 500 грама, да кажем, ай. Като количество са много малко, може би 30% са орехите спрямо миналата година. Лешниците Дойчин Добрев продава на 10-12 лева за килограм, докато миналата година цените са били с 2-3 лева по-ниски. Те почерняват, стават черни на самото дърво от метеорологичните условия, то не от друго. 4-5 години пак те беше това положението. И тогава даже бяха и 22 лева, даже тук бяха при нас. По-ниски добиви, по-лошо качество, но и по-високи цени. Това са изводите за тази годишната реколта от лешници и орехи в Русенско. Социалните мрежи пропищяха за опасен шоколад. Руски и немски медии от няколко месеца насам заливат телевизионния екран с материали за намерени канцерогени в шоколадови десерти. Експерти от Организацията за защита на потребителите намериха в известна марка шоколадови яйца опасни канцерогени. В продуктите на производителя на шоколад са били открити така наречените минерални ароматни масла, които се образуват по време на рафиниране на петрол. Предполага се, че те са попаднали в продукта от самата опаковка. Потърсихме коментар по темата от Агенцията по безопасност на храните в Русе, но към момента становище от тях няма. Агенцията по безопасност на храните не са взели мерки, за да изтеглят опасния шоколад, но реагираха светкавично, за да премахнат хладилната витрина за бедни от центъра на Русе. През месец декември 2015 година хладилната витрина за бедни бе премахната за отрицателно време. Институцията тогава реагира светкавично, за разлика от сега, когато хиляди деца са застрашени. От агенцията ни препратиха към прес-центъра им, за да могат да отговорят на въпроса дали в България има опасен шоколад или не. Екипът ни вече изпрати запитване към прес-центъра и очаква техния отговор. Тодор Николов, или както всеки го знае в квартала, Тошко Американчето, е гражданин от етносите. Той е син и наследник на Златан Шерифа, а откъде идва желанието да се кандидатира за президент, вижте в репортажа. Тодор Златанов Николов, познат спряко е президента. Наричат го също и Американчето, защото преди време баща му се занимавал с търговия на злато и валута. Втория прякор дошъл, когато споделил, че иска да стане държавен глава. Имаше момент, когато той продаваше злато и придаде на заповед при обиск, се намираха валута. И най-вече в мене. Тогава бях по-бял така и децата не ги обискирваха. И се в мен намираха доларите. И оттам питаха ви за къде са тези долари и аз казах от Америка и така да бъда по-познат за бъдеще като Тошко Американчето, когато става въпрос за мене. В деня на изборите Тошко е категоричен. Не всички са достойни за този отговорен пост. България много хора избират, така да го кажа, обикновен човек, но с народния глас стават държавни служители големи и се чувстват като богове, като кардинали и забравят обещанията, забравят си и клетвата, която и дават поред закона в България и забравят народа си. Симпатизантите на Тодор смятат, че ще е идеален президент. Готови са да го подкрепят във всяко негово начинание. Би го подкрепил, според мен той е идеалният кандидат за президент, защото той мисли за всички. Бих го подкрепил, защото той е справедлив и неговите обещания са спазвани винаги с неговите действия. Табилата на Русия, Тошко Американчето. Ще го подкрепя наистина, ако стане президент на България. С удоволствие ще го подкрепя. Ще бъде ли Тодор Николов кандидат за президент, предстои да разберем на следващите избори. Тошко бъдещия президент! Около 250 деца от Русенското училище Иван Вазов се включиха от днес в инициативата «Твоя час, заповядайте». Идеята има учуганите да се занимават по клубове с различни дейности и спортове по примера на някогашните кръжоци. В
почивния си ден след първия кръг на изборите, децата от Русенското начално училище Иван Вазов се включиха в проекта с огромно желание, разказва началният учител Красимир Кръстев. Инициативата е децата да бъдат ангажирани в училище, да се завърнат в училище, за да може училището да бъде привлекателна територия за тях, за да може да имат тук интерес и наистина децата местото ми е точно в училище. Децата ще бъдат заангажирани по различни дейности, кръжок сръчковци, шарна черга, английски език, литературен клуб, компютърен свят. Неща, които наистина ги интересуват. Новата инициатива на Министерството на образованието се покрива с някогашните кръжоци. Децата творят, участват в спортни клубове и се забавляват истински. Четвъртокласниците, например, редят огромен пъзел. Какво творите в момента там на масата? Пъзел. Пъзел. А какъв е пъзела? На Star Wars. На Star Wars? Да. А, ти харесваш ли Star Wars? Да. Те са три пъзели, трите правим. И трите? Той е цена на... Колко части са общо? 1000. Проектът продължава 3 години. Мълчуганите се включват в заниманията и през седмицата, но имат сбирки и през уикенда. След първата година те могат да сменят кръжока си и да се захванат с нова дейност. Идеята на проекта е да се развиват и надграждат знанията и уменията на децата, които се придобиват в задължителните учебни часове. Децата проявяват голям интерес и участват активно в различните занимания. След години именно те ще бъдат и новите творци на България. И в края на емисията една спортна новина. Само една състезателка от Русе ще излезе на ринга на започващото след седмица в София Европейско първенство по бокс за жени. Това е Севда Асенова от боксов клуб Русе, която ще се състезава в категория до 48 кг. Европейската шампионка от Букурещ 2014 в категория до 51 кг Стойка Петрова няма да участва. Още новини може да намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.